Ние сте сметателните деца! Влади е толкова отчаян, че ще припадне. Имам чувство. Стигна в очите. И хора... Йорданки! Вълни! Вълни! Първата пакост. Така, гледца. Вълни! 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 Аре! Втората Маратонки! Маратонки! толкова! Достатъчно! Айде! Стига! Достатъчно рани! Айде! Това беше другата пакост! Да си щупа телефона! Сега ще направим най-голямата пакост. Тайна стая! Опа! Ама чашката ни я слагай къщата. И сега, хора, голямата пакост е да включим това. Как сте? Не бе, остайте. Нищо не правите. Оставете го! Така. Сега ще направим голямата пакост. Това ще го разкурим. Не. Ей така. Ей така. Айде. Сина Джон. Да разкурим малко дрехи. Ей, това ще е една пакост. Пакости. Хючети. Арканчо. Ауч. Това е арканчо. Не, един, два, три. Пакости. Моля. Влади да харесва да направиш. Така ли? Да. Ще не знае. Колко време не съм те виждала. Другата пакост е Павел ме целуна. Павел ме беше целунал. Не съм. Ей, ставай. Тук стана и така. Тук стана голяма свинчина. Ще трябва да играе ключека. Хора! Сега ще направим от най-големите пакости. А майко, вижте тук какво стана. Елач, хора! Елач, бе! Виждате ли са? Айде, пътече! Опа! Айде, Стига. Оп. А не, другата пакост е просто така. малко разходили сме без да искахни. Да, не го направихме. Опа, това не беше нарочно. Хора ми бяха не изявни. Не бяхме ясни. Тук станаха пакости. Знаете ли, че това после всичко трябва да го правим? Да. Ще опадите и тогава ще... Ама ние сега го правим. Ние сега ще го правим. Да.
Еми, това беше видеото от нас. Тук ние малко се посмяхме. Нищо не сме направили ние, но направиха го ето. Тези двамата са големите пакостници. Те го направиха. Това на кой? Да, ние не сме направили нищо. И за финал на днешното видео. Хупа! Хупа! Айде! Край! Айде! И за финал просто това. И това беше всичко. Нас чакайте да покажем първо пакостите преди да приключим. Оп! Да, готов. Стига. Това. Кола. Вижте кола. Хора. Опа. Нищо не сме направили ние. Майко. Да, нищо не сме направили ние. Те двамата. Тримата направили. Трета част. Айде погледнем тук. Бошке. Айде бе, китаки. Дошли го. И да, това всичко в момента трябва да бъде оправено. Антуан, аз съм много по-сухто. Гледам, той те не са флегма. Да, тук забравих да покажа. Уау. Финалният резултат. И тук това. Мамо, то са проби. Аде. Тук така. Да. Така. И тук така, показахме го тук. И това беше всичко от нас за днешното видео. Айде, чао! И почваме да оправим. Да, чао! И сега имаме много да оправяме, иначе родителите ни ще ни набият. Айде, чао!